сме били участници, но нямаме спомени. Например, когато човек се ражда и когато умира. От друга страна, има неща, които наистина се случват само веднъж. Нямам предвид това човек да се ожени или омъже или да се разведе, но да бъдеш първокласник, освен че то не е шега, наистина се случва веднъж. Така както това хубаво тържество, което предстои или до което всички ние сме участници и зрители, няма да се повтори. Бих се пошукувала както и шарката, която госпожа Живкова прекара, понеже като малка ни се е случило, но със сигурност сега нататък втори път също няма да го има. Нека да насочим вниманието си към по-сериозните неща. Това, което в началото казах, че предстои да видим малка част от това, което са научили нашите и ваши деца. Да им пожелаем като малки артисти, като малки герои, да не се притесняват. Аз се обръщам към вас. Бъдете повече усмихнати. Ако мъжо се притеснявате, не дайте гледа точно вашите близки и роднини, гледайте напред, спомнете си това, което са ви казвали по време на репетициите, така че всички ние сме добронамерено настроени, радваме се, че сме заедно, усмихнете се, от утре почва ваканция, все хубави неща. Успех! Скъпи гости, роднини, близки, добре дошли на нашето тържество. Благодаря ви, че уважихте единствения и повторим празник на победите на нашите деца. Харесвам ли в първи клас деца? Да! Тогава нека да покажем на вашите близки. С една песен колко ви харесва в първи клас. Щом толкова ви харесвам от първи клас, искате ли година да сте пак първи? Да! Добре, тогава няма проблем. Когато на 15 години за първ път влязохте в нашето училище, в класната стая и седнахте на вашите членове, тогава аз ви казах, че по трудния път към знанието ваш първ помощник ще бъде буквар. От него ще научите колко и какви са звуковите в българския език. Дойде момента да покажем на нашите близки какво сте научили от букварчо. Азбука на Кирил и Методий. Буква А е първата, тя те води. Буква
бюрото си на горца буква. С буква У се пише добър, а с буква Д се пише добър ден, да ръката си бъди добър. Викам само буква Е, гората се отговаря планината. Жили жу-жу, чела нема тук, не е чела на шутката, жу-жу-жука. З е златна буква, за едно се е златно лято, златен глас люли. Най-любимите ви думи с буква И са игри, игри и патки. И кратко на буква И прилича, от мака шапчица да книча. Кой къде какво лука и как? Всяко питане започва с буква К. Кой е буква на лятото? Направ с нея се гордее всеки страшен лов. С буква М най-скъпи думи има. Мила моя мамо, най-любима. Буква Н стъпъци от тук към приказния връзно. Буква Е възколю, познаха тя буква О. Покев има буква П, разплес, плъв, приятел си говори. Дигни буквата да я дигни към гостите. Розата и цвете са буква Р, спирам се окей да наверх. Буква С, как скромно се е сила, а се пише с не слънце сила. Идва и на буква Т редът, тя на татко е и на трудът. Извинявам, наистина това са думички на едно детенце, което е болно и отсъства, затова се наложи Аркан да му прочете думите. Буква У, са, ум, успех, ура, учи се учителка, благодаря. Буква Б, буквата на Б, бъбраката и да бъде на морака. Буква Х се пише хляб, курце, хайде, кофта, тръпно от сърце. Тощо, чисти гуми под ръца, пет пеничка за буква Ц. Чук, чук, чук и буквичката чук почука на вратата и е вече тука. Буква Щ, три зъба има двама, шу, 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 шука не престана. Буква Щ на Ш, той страпа, само че малко пашата. Дигни буквата да я видят, че е опашава. Буква Е голям, не е въгъла, като краса потърсиме въгъла. Буква Е помахва ми с ръка, като е голям съм, но без кожурка. Буква Ю, Францията Юли, дежурната море Дюн. Буква М сега най-накрая, всички букви в фабриката. Така, това бяха буквите от нашата азбука. Колко са те? 30! Кой е създал нашата азбука? Кирил Методий!
звучните съгласни. Момент. Звучни. Кои бяха звучните съгласни? Б. А беззвучните съгласни? На В коя е думата беззвучна? На В? На Г? На Ж? На Д? На З? Браво! Това бяха нашите букви, азбуката. А сега искам да прочетете на вашите родители тяхното послание под формата на текста на книги. Ще помоля няколко човека от вас да направят това нещо. Ние, буквички, сме ясни, сговорчиви и добри. И 2 часове прекрасни са песни, танци, игри. Нека бъде умни знаци, празничният светъл ден и на всички пътувачи азбуката да дадем. И вие първолаци, песни, танци и игри. Винаги да сте юнаци, да сте умни и добри. Нека по света ви води нашия обичан глас. Така, това беше песента на буквите, които ви пожелават да сте умни и добри. Дойде време да се сбогуваме с буквара. Махайте му с ръка. Трябва да посрещнете неговата по-голяма сестра, Читанка. Но преди да я посрещнем, да изпратим букварчето с няколко стихчета. Богом, маничко букварче, мои учители люби, весел ме, макар че трябва да се раздели. В една бедна хижа без слънчеви лъчи, чрез тебе аз погледнах и със двете си очи. Погледнах и научих да пиша и чета, от книжките знаеш, що става по света. Чрез тебе в гълбените подземни да живях, какво ли на земята чрез тебе не видях. Букварче ти, другарче, на детските ми дни, за тебе ще си спомням до късни стъни. Всички букви зная, мога да чета, те ще ми разказват всичко за света. Сладко ми нашепна и следна, вечно да обичам родната страна. Всички букви зная.
Злато. Така, когато хората разровили място, какво намери? Какво пишеше в книгата? Златото е в труда. Поставяме ви една трудна задача да подредите нашето пожелание и да го прочетете. Излезте напред, обърнете се първо към класа, те да ви кажат кой да застане пръв, кой втори, трети, четвърти, за да се образува изречение, и след това ще излезе напред. Обърни се първо към децата. Кой трябва да бъде първо? Левент! Левент, добре, ще застане. Емилия ще е втора, добре. Кой ще е трети? Еси, добре. Последен? Така, обърнете се сега към гостите. Дигнете високо листите. Хайде, ни се зле се прочети какво се получи. Откъде ще започнем да четем? Който се учи, той се получи. Пожелавам ви да с това нашия празник завърши. Пожелавам ви много да се трудите и да се получите. Наистина тържеството е към края, но това беше деловата част. Позволете ми, след като в началото сам си дадох думата, сега да свърша и някои неща по задължение, но с голямо удоволствие. Първо искам да кажа, че съм доволен и съм горд, че на това място, заредено с много емоции, както ние на шега казваме актовата или царската зала, тези стари литографии, които намерихме и сложихме в рамка, ако погледнете отблизо, и тях са изобразени повечето от нашите цели, ако погледнете отблизо, пише, че са направени в една софийска печатница много отдавна, 1941 година. Така че, тук какво ли не е имало, вчера имаше чудесна забава с конкурси. Преди няколко дни в петък Сол Сам Доброплодни започна своята рекламна презентация в област Шумен именно при нас, така че днес се насладихме в рамките на малко минути, умишлено така по-кратко е тържеството, на поредното, интересно и предизвикателно за всички нас нещо. Това беше повода, а сега заключението. Позволете ми, както казах, по задължение, но с удоволствие и с гордост, да кажа пред всички вас, на базата на моите служебни наблюдения и посещения, че наистина след тези седмици и месеци на работа, вашите и наши деца наистина са овладяли съответният минимум и продължават успешно напред. Традицията да провеждаме около и след първа пролет подобно тържество, на което момчетата и момичета да покажат, че могат да четат, да пишат, да смятат, а пък да кажат, че предстои месеца на отворените врати преди патронния празник на училището. Всеки един от вас, по което време пожелая, по който да е предмет, без да притеснява по никакъв начин децата и учителите, може да дойде, да влезе и ще бъде приятно и един допълнителен празник и развитие за всички. Позволете ми да обявя няколко неща. В началото ние не сме се отговаряли, не сме репетирали, не сме артисти, но Гари, искам да ми помагате за някои неща, които ще свършим. Първо искам да благодаря на нашите колежки детски учителки. Ние поканихме и от другите градини, но тук са Марияна Петрова и Керан Кардонова, които от години влагат обич, сърце, живеят за своята работа и за да бъдат децата от Царев брод подготвени и да отговарят на изискванията да бъдат първокласници, те имат заслуги. От името на училищното ръководство и на настоятелството ще подарим на нашите деца някои неща, вие ще видите.
Подготвили сме ключодържатели с наши рекламни данни, с снимката на Мариана Петрова. Заповядайте. Още веднъж. Керамия, наша близка и скъпа колежка. Още веднъж благодарности. Преди това да си кажа на всички неща, всички присъстващи ще получите подарък еднолистен календар на училището, когато след малко се тръгвате. За учениците, Михаил, ако обичаш. Символично всички ще получат ябълката на познанието. Ние знаеме притчата за Адам и Ева, за откапване на ябълката и какво след това се е случило. Шеговито или сериозно, както искате да го приемете, всички ще получат по една голяма хубава ябълка и като отхапите от нея, ще станете още по-общолюбиви, старателни и трудолюбиви, нещо, което въобще не се съмнява. Заповядайте. Посилете се децата да се представят. Не, няма се мъж. Всички са се заразени с хубави неща. Ето е, още ли?